Господин Вински, честита победа. Кадрови проблеми преди матча, много юноши в групата, част от тях влязаха. Коментара ви обаче първо за отбор. Нищо ново пред нашия отбор. Ние с тия проблеми сме си още от как сме със Светло Георгиев заедно. От матча с Миньор тогава ни тръгна, че си имаме само проблеми. Коментара ни, матч, който започна добре първите 15 минути, оттам натам, като не вкарахме го и психически почнаха да се обравняват, че ще ни е труден матч. Втвърдих им се краката, почнаха да бъркат, почнаха да не искат да играят за топката, само дълги подавания по диагонали, което според мен е нашата игра. И трябваше да вкараме гол. Най-накрая Дани Димитров, пак казвам, вкара гол. Това сигурно е първия за 2017 година и дай Боже да вкарва тук натам все по-често. И вече като вкарахме малко, не малко, доста по моите момчета. 16 годишен Стил Борис. Много добре се включи. Каква беше идеята за включването на юношите? Идеята, че нямаме други. Ние просто нямаме други футболисти. Това, което видяхте днес, това са всички налични футболисти на Марек от мъжкия състав, плюс 5 човека юноши. И това е и политиката. Ние в момента нямаме някакви други цели за борба, за влизане, за изпадане. И видяхте, че тези мои момчета могат да играят футбол. Те влезнаха психически необременени и влезнаха да си доставят удоволствие и играха много правилно, много добре, развижиха играта. Представянето им? Напълно съм доволен, защото имам към тях забележки, защото по принцип те влезнах при резултат 1-0 и в дефанзивен план те по принцип не участваха, което си е проблем за тях. Това трябва да се тренира. Но с времето мисля, че ще се справят и с тази задача. Но пък много ми е ясна тях играта. На тези моите момчета, казвам за този набор, 9-8, 9-9, 2000 на Марек, на тия деца просто им върви. Това могат да правят, могат да играят футбол. Виждате и резултатите, къде се намират. Там очакваме бъдещето на Марек, да ви кажа честно. Това са ни най-силните набори. И затова и това момче Стил Борисов добре игра от началото на сезона в неговата възраст, взима го с старшата и трябваше да му дадем шанс и в мъжете. Няма нищо странно в това. И момчета се пръсти на ниво. Специално в атака доволен сте от играта, говорим за всички 90 минути. При отсъствието на Еньо Кръстовчев. Ние трябва да свикваме, че трябва да играем без Еньо Кръстовчев. Да ти кажа честно, предпочитам да работя с младите, с по-млади хора, защото те тичат повече. Повече се стараят, докато като Еньо е на терена, не че го пренебрегам или не ми трябва, напротив, Еньо ми е половин отбор, ако става въпрос, но като Еньо всички други 9 човека или 10 човека чака той да реши целия матч. И за нас това е проблем. Като чакаш да вкара Еньо само гол, всички други стоят отстрани и само чакат тук да влезе, обаче той не може всеки мач да вкарва. И там има проблеми. И затова такива мачове са полезни за тях. Трябва да се нагърби някой друг, трябва да излезе някой нов лидер, защото времето се минава и ще разчитаме на тях. Пак да питам за контузените. Еньо Кръстовчев пак нямаше, Димитър Чечев излезе, Илиян Чавдаров не игра в този мач. Това си го има всеки мач. Значи, вече съм сигурен, че от тук до края на първенството ние цял отбор само от мъже няма да имаме. Сигурен съм вече. И вече съм се примирил. Даже очаквам всеки момент по време на мача някой да дигне ръка. По време на загревка днес един му стана лошо, друг повръща, трети го заболя коленото. И викам, ние освен да загряваме 7 човека или 16 да загряваме, или просто да редиме кой да влиза по някое време. И проблем имат, че при младите липса, да ви кажа честно, характер. Няма ги като при време стискаш зъби, излизаш и играеш. Малкият проблем, дига ръката, бе лошо, това няма как да стане. Трябва малко да се пречупат, да са мъже, защото ние си разчитаме на тях. Това са ни, няма. Вижте кои са ни на скамейката. Много добре, идвате, гледате кои са на скамейката, няма кой да пуснем. Но мисля, че моите момчета имат бъдеще и така, един по един ще им даваме шанс на всичките. Да те върна няколко дни назад. Първа загуба за Марек в Петрополе. Там първо коментарът и за матч и за тази ситуация в 36-та минута. Стълкновенията между треньорските щабове. Значи, до гола, дето е, ние играхме много по-добре от тях. Ние играхме футбол. Перфектен терен. Ние играхме футбол, играхме много правилно. Наистина, проблема ни е, че не създавахме положение, но играхме много правилно, много раздвижено, много просто. Дори техната публика хареса как играем. И вече след като ни вкараха гол, вече нещата се завъртеха и вече се развали игра и всичко.
Колкото до инцидента, да ви кажа честно, вече съм го забравил. Толкова много мачове имам в момента, че случи се нормални неща. Всеки иска да Не пие. са нормални, са треньорите, там треньор тича. Не искам да коментирам. Нямам забележки. И аз се избухвам, всеки ме познава, нормално е. Не искам да се вършам. Случило се, забравил съм. Човек явно му е кипнал или не си не представя за какво стана. От нищото. От една засада дойде човек, хвърли една бутилка с вода. И така, емоцията малко. Всичко после укрути. На трена нямаше нищо такова. На трена си беше съвсем нормален матч, без грубости. Напротив, двата отбора играха футбол. Така че за мен забравил съм. Въобще не искам да ви се вършим от тази история повече. Това е от мен. Айде,